Здравейте! От известно време имах проблеми с дишането, като от една страна усещах, че изобщо не мога да дишам. Много исках да направя корекция на девиацията на преградата си, като се допитах до различни специалисти. Попаднах на доктор Пирсен Езерджан. Много хора бяха коментирали хубави отзиви за нея, аз им се доверих. В Унимед Клиник в България, в София, в техния офис ме посрещнаха много добре. Тук говорят всички на български, те превеждаха с доктор Берзинджан, превеждаха нашата среща на английски, на турски съответно. Комуникацията течеше много гладко, като целият престой и трансфера беше организиран от тяхна страна. Не съм имала никакви проблеми, нито един ден, всеки ден поддържахме връзка. Комуникирах с мен за това как се чувствам, имам ли проблеми. През цялото време бяха до мен, подкрепяха ме. Много съм доволна. Мина прегледа. Установихме по време на прегледа какви са моите проблеми, от какво се нуждая. Съответно, след това лечението ми в Турция премина много бързо, успешно. Възстанових се броено за няколко дни. Нямах престой в болницата. Много благодаря на доктор Ерденджан за чудесния професионализъм и с две ръце препоръчвам и на останалите, които имат проблеми.